Ето защо мазната коса ще бъде началото на сериозен косопад, ако не направиш нещо веднага. Измиваш я сутрин и до вечерта пак е мазна. Но това е само началото. Има много сериозен скрит проблем, за който никой не ти казва. А именно, мазнината по скалпа задушава корените на косата и те умират. Но спокойно. Напълно те разбирам, защото се случи същото и на мен. Но аз направих грешката да пренебрегна мазната коса и последва ужасен косопад. Пробвах известни шампуани, процедури, но нищо не проработи. Косопадът ми се увеличаваше и точно тогава попаднах на 100% натурално пречистващо масло за мазен скалп и косопад. Маслото на Джомат S1 почиства скалпа в дълбочина, като премахва честото омазняване и позволява на косата ти да диша и да получава хранителните вещества от ползваните от теб продукти. Намери го на amoris.bg и знай, че маслото не прави само това. То също така хидратира в дълбочина и прави косата ти бляскава и здрава.